Здравейте! Отдавна не съм качвала видеа в YouTube и ето сега го правя. Представям ви моите тигрови бегонии, които ги отглеждам на терасата, хем да ми ги красят и да обогатяват въздуха с кислород, хем съм ги обявила за продан. Ако някой си ги хареса, му ги изпращам по куриерска фирма или идва на място и ги взима, ако е от Пловдив и регион. Не знам дали е редно да казвам, но понеже съм пенсионерка, а пенсиите в България на повечето хора са незадоволителни, за да се изхранва човек и да живее като в нормалните европейски държави, се принудих да заводя доста видове цветя, за да може да ми бъдат източник на доходи. Тигровите бегонии са наречени така, защото листата са имат ивици, както и тигрите също имат. Цвета, поне на моите тигърчета, е розов, но в сравнение с цвета по красота не може да се сравнява. Цвета е много по-семпъл, а цветята са много по-красиви. И така, ако решите да си поръчате от моите тигрови бегони, пишете ми в коментари, за да осъществим връзка и да се разберем как да ви ги изпратя. Приятен!